ние наистина не се отказваме. Аз веднага знам дали ще ти отпуснат кредит или не. Твоята фирма Дилариус се занимава с кредитно посредничество. Какво ще ми кажеш за нея и с какво тя се отличава? Реално това, което нас ни отличава като кредитни посредници, е, че ние наистина не се отказваме. Когато ние знаем, че дадена банка ще ти даде на теб кредит, ние се бориме за този кредит. Дори да имаме някакви трудности, някакви затруднения, ако ние смятаме, че ще ти го дадат, значи ще направим така, че ще ти го дадат. Ако обаче има някаква скрита информация, която ти не си ни дал, а тя е релевантна и е важна, тогава това не зависи от нас. Но то е малко като при лекаря. Ако дойдеш при мен и си кажеш всичко така както е, аз веднага знам дали ще ти отпуснат кредит или не. Да, не всичко зависи от нас, но в повечето случаи ние имаме много добра представа на база на информацията дали банката ще ти отпусне или не. И по принцип, един път като се захванем с един кредит, много рядко се случва всъщност този кредит да не бъде отпуснат. Може да не е от първата банка, може да е от втората банка, но в повечето случаи успяваме.